Здравейте, потребители на Майнкрафт, това съм аз, Аркана БГ, и днес ще ви покажа как се оцелява на Майнкрафт. Как се оцелява, да. Като за начало трябва да се намерим храна. Но преди това трябва да се намерим дърво, да съберем колкото ни е нужно, за да създадем нужните неща. След като съберем дърво, ще го превърнем в дъски. В дъски. Тези дъски след това ще превърнем в работна маса. И така да почва всичко. Мисля, че 10 дърво ще не стигне. Сега да го преработим. Преди това имам още. Току-що от дървото падна една ябълка, ето. Apple. Сега да превърнем това дърво. Готови сме. Сега стъмни се, като за начало да търсим храна. Не, всъщност първо да се устроим някъде. Най-важното е, че в първата вечер на Майнкрафт не трябва да бързаме да правим къща. Трябва да изчакаме. Но сега като начало ще направя една работна маса. Ето. Крафтинг тейбъл. Така, взимам си го, след това събирам дървото. Пръчките ми са достатъчно. След това, само че забравях да си оставя малко дърво за въглища, за да мога да го направя после. Ще щупя две, за да имам факли. Торч. 4 ще ми стигне. Така. От тук. Ще си сложа работната маса ето тук. След това ще създам кирка. Сигурен съм, че повечето знаят как се прави кирка. Ето този начин. Ето кирка, дървена кирка. Ето я. След това ще счупим камъка. Ето той е тук. След това да запълня тази дупка. Само без да искам тук натиснах едно копче.